Здравейте, прекрасни приятели! В този хубав, слънчев и невероятен ден днес искам да си поговорим за черния дроб и за това кога се омазнява черния дроб, кои са причините да се стига до омазняване и как това цялото нещо може да бъде избегнато. И така, имаме 3 основни причини, поради които черният дроб се омазнява. Това е прекомерна употреба на алкохол, лекарства, които имат странични ефекти и които удрят жлъчката и черния дроб и стомаха. И не на последно място, което е най-често, това е лошата и нискокачествена храна, която ядем. Помислете, ако имате омазнен черен дроб, кое от тези 3 неща ви се случват, за да ви поставят тази диагноза. И помислете как това нещо можете да го коригирате. Ако е свързано с алкохол, единственото нещо, което ви остава, е да намалите или да изключите алкохола за известно време от живота си, което за някой наистина е изпитание голямо. Ако е свързано с лекарства, вижте как можете да ги редуцирате, да ги спрете или евентуално с човека, който ги изписал, да ги промените, за да можете да запасите черния си дроб. И третото, което го правим абсолютно всички, е лошата храна, която за най-голямо съжаление няма как да избегнем, но можем при всички случаи да промениме качеството на храната, като пазаруваме от специализирани магазини, които са за месо и за колбаси, специализирани магазини, които са за плодове и за зеленчуци, да проверяваме етикетите и съдържанието на тези храни да са с по-малко количество и са и по-непреработени. И респективно черният дроб заслужава да бъде гален и обгрижван с качествени билки. Такъв продукт е тинктура Хепахерт. Тя е насочена за всякакви състояния, които са свързани с черния дроб. И ако ви се прави чай с запарка, е натурален български билков чай, който е за черен дроб и за жлъчка. Хубавата новина е, че черният дроб може да се самолекува и самовъзстановява. Това е единствения орган, който може сам да се излекува без никаква намеса, единствено и само с билколечение. И затова тези, които имат такъв проблем, са късметливи в случая, че могат да вземат сериозни мерки и в рамките на 3-4 месеца да се оправят. Това беше от мене. Желая ви да ви е много слънчево в душата, в сърцето, да изкарате един прекрасен и невероятен слънчев ден. Чао и до скоро! Обичам ви!